въпреки този негативен резултат, има един светъл лъч надежда и той може би се нарича играта в защита, но това не успокоява особено публиката на Дунав. След 0-2 с Банско, 1-1 Враковски, 0-0 с Хасково. Сега Дунав е на прага на третата си точка от началото на сезона, но и на трети матч. И общо четвърти без победа, трети матч завършващ наравно и четвърти без победа, което е сериозно отстъпление в битката за спасително място в Б група. 3 минути междувременно посочи четвъртият съдия. Сега Десислав Русев напуска контузен. Центриране в наказателното поле на Академик Свищов. Гол! Йордан Димитров! 1-0 за Дунав, разбъркване и Йордан Димитров дава победата на Дунав в този матч. Ето, че защитата на Академик Свищов не издържа при поредното центриране. Топката бе свалена от високия Кристиян Григоров и почти на празна врата Йордан Димитров засече от 7-8 метра. Гол! 1-0 за Дунав. Минута и половина до края на този матч. Първи гол на Йордан Димитров с екипа на Дунав през този шампионат. Сега дунавци трябва да внимават в оставащата 1 минута до края да не допуснат паника в защита. Ето сега нова възможност за нещо опасно. Валери Кулинов с топката замота се прекалено много и даде неточен пас. Все пак без печелена някоя друга секунда за Дунав. С атака в наша полза, отколкото това да се беше случило за Академик Свищов. Петър Кирилов вече трябва да поглежда своя часовник и да свири края на тази среща. Кристиян Григоров сега изчиства топката напред. Ето го и последният съдийски сигнал. Дунав спечели срещу Академик Свищов с 1-0 с гол в последната минута на Йордан Димитров. Вратарят Николай Младенов лежи безпомощен, но няма какво да се направи. 3 точки за Дунав и глътка въздух в борбата за оцеляване в Б група. Определено бих искал да чуя